Какво правим с покойниците? Как така, какво правим? Как ги местим? Не разбирам. Имате ли погребани роднини в града? Да. Ще трябва да ги преместим. Как така ги преместим? Вие тези листовки не ги ли четете? Местим гробището. Пречи на голф игрището. Вижте, хайде да не си губим времето. Има два варианта. Вие си прибирате тленните останки и ги препогребвате както вие си решите, с опело и така нататък. Или ги местим служебно. Става много по-бързо, но и по-семпло. Служебно. Добре. Колко? Кое колко? Колко погребани роднини имате? 3. В един гроб ли да ги положат? Как така в един гроб? Те сега в колко гроба са? Нямам никаква идея в колко са. Трябва да вземете решение. Сета в един. Заповядайте. 3 имена, ЕГН и всичко както е описано в образеца. И за 3. И за 3. Добре, вижте, ще си платя каквото трябва, просто няма как да се занимавам да я пиша тази информация. Не мога да я намеря от никъде. Добре, баща, брат, сестра, Баща ми умрял, нямам брат. Тук някъде в тия списъци трябва да имате някъде. Моля ви се. Как беше фамилията? Стоеви. Първи имена? Асен, Калуян и Мария. Баща ми, дядо ми и баба ми. Лична карта? Благодаря. След 10 минути ще се върна.